четвъртите годишни награди на списание Блясък. Аз съм гледал Хиксмен, Супермен... Не Хиксмен, казах ти. Ексмен. Както и да е. Супермен, Робокоп, гледал съм Терминатор 1, Терминатор 2, Терминатор 3, Терминатор 4. 4 няма. А ти нещо гледал ли си? Чувал ли си? Да, аз съм чувал за човека паяк, човека прилеп, човека амфибия, но тази вечер при нас ще се яви нещо, което и сценаристите на наградите на Блясък не са виждали. Моля, посрещнете човекът глас, Краси Аврамов! I've never seen wrong. It feels so wrong to be apart from the fun. Your lips could solve it for me. You don't know how, you don't know where to go, to go. Здравей, Крас. Здравейте. Изглеждаш великолепно. Може ли да ти говоря на ти? Разбира се. Как се чувстваш в България? И много добре. Много се радвам, че имам възможността да бъда с толкова много колеги. Това ми е фактически първият път от 10 години да бъда с всички колеги събрани на едно място. Избра да бъдеш в България пред кариерата в Америка. Защо го направи? Смяташ ли, че тук се пробива по-лесно и хората са по-всълдайни, по... Не, аз напуснах не поради друга причина, но заради това, че исках да пея за целия свят. Исках всички да знаят за мен, исках да пея навсякъде. България е моят дом, България е... Където да отида, аз съм си пак българен, но в Лос-Анджелес живея сега, но пътувам по цял свят, правя концерти, пътувам, но той път ще отдела малко повече време в България. Пожелавам ти успех и се надявам в следващите номинации на списание Блясък да попаднеш ти. Как ти изглежда живота в България? Хай лайфа, хай ли е наистина? Еми, аз смятам, че за 10 години доста се е променило, в смисъл положително. Има и така един съвсем професионален, изискан вкус. Относно и телевизии, и колеги, звезди. Всичко е на супер ниво. Радвам се, че е така.